Превъзходните благословения от това да си в Христа Девид Уилкерсън, 5 януари 1997 година Християните днес живеят във време на голяма светлина. Святият Дух ни е открил могъщето значение на Исусовото дело на кръста и невероятните благословения, които то носи в живота ни. Но имаше времена, когато прекрасното дело на Христос беше помръчено за света. Този период бе известен като тъмните векове – просто защото значението на кръста беше покрито за очите на човечеството. Повечето проповеди по това време са били фокусирани върху Божия гняв и осъждение. Папите и свещениците проповядвали Евангелия на дела и хората извършвали множество действия, за да се премират с Бога. Те изминавали километри до храмовете, коленичили в поклонение пред каменни статуи, повтаряли дълги молитви, и използвали молитвени броеници. Но всички тези неща само увеличавали тяхното робство и докарвали дълбока тъмнина върху душите им. Хората не знаели нищо за привилегиите и благословенията чрез Христовата победа на Голгота. До и днес, при всичкото налично получение върху този предмет, множеството християни все още не разбират много от важните аспекти на Христовото дело за нас. В това послание бих искал да говоря за един от тези аспекти, а именно, какво означава да си в Христа – като пастир на Господното стадо, от време на време аз проповядвам за ада, осъждението и за Божия гняв, но все повече се убеждавам, че единственият начин, по който мога да водя Божиите хора към победоносен живот, е да проповядвам благословенията и преимуществата от това да бъдеш в Христа. Истината е, че да бъдеш в Христа е единствената основа, върху която могат да бъдат изградени истинската святост и праведност. Без тази основа ние уповаваме на нашата плът, която се опитва да произведе у нас форма на святост. Но истинската святост се придобива единствено чрез познаването на Божиите богатства в Христа Исуса. Защото Божията благодат, спасителна на всичките човеци се яви и ни учи да се отречем от нечестието и от световните страсти и да живеем разбрано, праведно и благочестиво в настоящия свят. Тит 2.11-12. Само Божията благодат може да ни научи на вида теология, която ни води към святост. И няма дела, които някога биха могли да направят това. Само след като разберем благословенията, които са наши бидейки в Христа, ние ще стоим на твърдата основа. На които Божията воля беше да явява каква е между изичниците превъзходната слава на тая тайна, сиреч Христос във вас, надеждата на славата. Колосяни 1.27 Но знаете ли какво означава да бъдеш в Христа? Чувал съм много християни да говорят за това, но мисля, че мълци на го осъзнават. Моля се и Дух да отвори очите ни, за да открие в Божието Слово невероятните преимущества от това да си в Христос Исус. Бог говореше на Исаия относно служителя, който е угоден на сърцето му. Ето моят е служител, когато подкрепям, Моят избранник, в когото благоволи душата ми, Исая 42.1. Кой е този, който Бог поддържи и подкрепя, пазики всяка негова стъпка? Кой е неговия избранник? Този, в когото благоволява толкова много. Намираме отговора в Евангелието на Матей. И като се кръсти, Исус веднага излезе от водата, и ето отвориха му се небесата, и видя Божия Дух, че слизаше като гълъб и се спускаше над него. И ето глас от небесата, който казваше, този е възлюбеният ми син, в когото аз съм удовлетворен. Матей 3.16.17 Еврейската да дума за аз съм удовлетворен тук е благоволя. С други думи Бог казваше Душата ми благоволи в сина ми Исус Христос. По времето на Стария Завет неизразим брой овце и волове бяха принасени в жертва пред Господа. Реки от животинска кръв течаха в продължение на векове. При все това Библията не казва някой от тези жертви да е била угодна на Господа защото не е възможно кръв от юници и от козли да отмахне греховете. Все изгарени и приноси за грех не ти са угодни. Евреи 10.4.6 и в следващия стих четем тези прекрасни думи на Исус. Тогава рекох, ето, дойдох, да изпълня Твоята воля, о Боже. Стих 7 Христос дойде на света, за да извърши това, което никоя жертва на животно не можеше да извърши. Затова Христос, като влиза в света, казва «Жертва и принос не си поискал, жертва и принос не си поискал, но приготвил си ми тяло» – стих 5. Бог беше приготвил физическо тяло за Исус, тук на света. Тяло, което щеше да снабди окончателната съвършенна жертва. Казано накратко, Бог смири себе си заради нас. Бидейки в човешка отроба, Той прие наша природа. И той се отказва от богатствата в небето, за да стане беден заради нас, давайки живота си, за да ни откупи. От основаването на света Бог имаше един единствен план – да примери падналото греховно човечество и да върне своите благи милости. Божия план за спасението на човечеството беше прост. Той каза – ще изпратя собствения си син като избавител. И след като умре, възкръсне и застане пред мен в слава, аз ще зачета само него. Виждате ли, Исус е от самия дух и всъщност на Бога. И единствено Той можеше някога да застане пред святия Отец. Бог никога не би приел каквито и да е дела от човешкия плът, без значение колко добре изглеждат. Той би разпознал единствено Христос, служителя, който му е съвършенно годен. И така Отец каза, моят син ще бъде единственото жертвено агне и той ще събере се в себе си всички, които са били отделени. Той ще примири човека с мен чрез собствената си кръв. Защото и Христос един път пострада за греховете, праведния за неправедните, за да ни приведе при Бога. 1 Петро 3,18 Когато Исус каза «Приготвил си ми тяло» в Евреи 10,5, той имаше в предвид не само човешкото тяло, а също и духовното. И това тяло се състои от всички, които вярват в Него. Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, и всичко покори пред нозете му и постави го да бъде глава над всичко за църквата, която е негово тяло, изпълнено с пълнота на тогова, който изпълнява всичко във всички. Ефесяни 1, 17-22-23 Има едно тяло. 4-4 Всички, които са в Христа, чрез вяра, са родени в това духовно тяло. На практика, в момента в който дадем сърцата си изцяло на Христос, покаявайки се за нашите грехове и договаряйки се с Него, ние сме присъдени, осиновени, причислени към Неговото тяло. Понеже сме части на Неговото тяло от Неговата плод и Неговите кости. 5.30 Да, има физически човек на небето. Исус, синът, стояш до десницата на Отец. Но Той не е видим физически в този свят. Истината е, че ние, Частите на Христовото тяло на света сме единственият Исус, който този свят някога ще вижда. Но църквата не е една единствена деноминация или организационна структура. Те не само е група от вярващи, събрани около една доктрина или система от норми. Църквата, за която говори писанието, е по-скоро тяло от новородени вярващи, които презитават Исус за първородният на една човешка раса. Тази тайна е голяма, но аз говоря за Христа и за църквата. 5.32. Мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, при което само Той е спасител на тялото. 5.23 И глава на тялото, т.е. на църквата е Той, който е началник, първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко. Колосяни 1.18 всички, които са в Христовото тело, се покоряват на Неговото главателство и те знаят, че Бог не приема никой, освен онези, които са в Христа. В Михей 6 отстъпническият смотен Израил питаше, как да стоим пред святия Бог? С какво да дойда пред Господа и се поклоня пред Всевишния Бог? Да дойде ли пред Него все а с едногодишни Ще благоволи ли Господ в хиляди овце или десетки хиляди реки от масло? Да дам ли първородния си за престъплението си? Плода на отробата си за греха на душата си? Михей 6, 6-7 в този пасаж израелтяните задавах един добър въпрос. Как може човек да се приближи до святия Бог? Как може някога да му угодим, за да бъдем прети от него? Какъв вид жертви изисква той за нас? Кръвта ни, телата ни, нашите деца? Божият отговор се вижда през цялото писание. Аз не желая вашите жертви. Добрите ви дела, обещанията ви, моралните ви обходи. Нито едно от тези плътски неща не е приемливо в моите очи нищо не може да ми е угодно или да има благоволението ми, освен Моя Син и всички, които са събрани в Него. Точно сега искам да помислите за най-моралният праведен човек, който познавате. Дори той или тя да не е прият в Божието присъствие извън Христос. И всички добри дела на този човек, благ характер и щедрост са омърсена дреха в Божиите очи. И така, как сме прияти от Бог? Павел пише, ни е направил приети във възлюбение. Ефесяни 1.6 Ние сме приети единствено, като сме в възлюбение, т.е. в Христос, част от Неговото тяло. Нашите добри дела идват като резултат от това, че сме в Него. Което да се приложи, когато се изпълнят времената си реч, да се бере в Христа всичко това, което е на небесата и това, което е на земята. 1.10 защото чрез Него и едните и другите имаме своя достъп при Отца в един дух, 2.18. Нямаме друг достъп до Бог, различен от този да бъдем Христа. Ако сте предали сърцето си изцяло на Христос, вероятно си задавате същия въпрос, както Израел. О, Боже, как мога да ти бъда угоден? Как мога да застана някога пред Теб с всичките Мои провали и грешки? Как мога да бъда прият от Теб, възлюбен от Теб, радост за Теб? Аз съм се старал, правил съм обещания, давал съм най-доброто от себе си, но всеки път, когато мисля, че имам прогрес, аз се връщам две стъпки назад. Трябва ли да чета повече Библия? Трябва ли да се моля повече? Или трябва да свидетелствам повече? Господи, какво искаш от мен? Бог не отговоря така, както отговоря на Израел. Аз не желая нито една от твоите жертви на добри дела. Аз признавам единствено делото на моя син, който ме радва и ми е угоден. При все това аз съм ви отделил за възлюбена невяста на собствения си син. Аз ви избрах преди създаването на света, за да сте омъжени за него. Аз ви охажвах, убеждавах ви, чрез мой дух аз ви доведох до него. Така че ви питам, как Бога аз да не обичам и да не благоволя в невястата на моя син? Невястата на собствения ми избранник. Аз не мога да мразя собствената си плът. Исус се молеше на Отец. И всичко мое е Твое. И Твоето мое. И аз се прославям в тях. Йоан 17:10. Та любовта, с която си ме възлюбил да бъде в тях, и аз в тях. Стих 26. Исус го каза много ясно. Когато сме едно с Него, ние се радваме на същата любов на Отца, на която Той се радва. Бог благоволи в нас толкова, колкото и в собствения си син. Той каза: Аз обичам всички, които са в Моя син, защото всички, които са Негови, са Мои. Библията също ни казва, че Бог е наш баща, точно както е баща на Христос. Исус заявява, възнасен се при Моя Отец и Вашия Отец, при Моя Бог и Вашия Бог. 20.17 И така, колко упорито се стремите да угодите на Бог? Минавате ли през периоди, в които чувствате Неговото благоволение? И други, слаби преходи, в които чувствате, че не сте угодни? Възлюбени. Трябва да поставите фактите преди своите чувства. И фактът е, че Божието благоволение няма нищо общо с вашите борби, амбиции, правилни усилия или действия. Не, то изцяло зависи от вярата. Вярвам, че Бог иска ние да имаме, както аз се наричам, фокусирана вяра. Това е вяра, която казва, цялата ти вяра може да е фокусирана върху този принцип, че ако ти желаеш да стоиш в свят пред Бог, трябва да дойдеш при Него в Христос. Авторът на Еврей ни предупреждава срещу това да имаме нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Еврей 3.12. Това е следствие от вяра. Когато се отдалечим от основната доктрина, че сме приятели от Бог, бидейки в Христос, ние отстъпваме от Господа и се връщаме обратно в закона на телесното и духовното робство. Затова ние повярвалите да влизаме в тая почивка, защото он който е влязъл в неговата почивка, той си е починал от своите дела, както и Бог от неговите си. 4.3.10 Писанието е ясно. Доказателството за вяра е почивка. Единственият начин да заведеш своята бореща се от трудена и измъчена душа в мира е да убедиш себе си. Аз съм в Христос и в Него аз съм прият от Бог и съм му угоден. Той благоволи в мен без значение дали съм добре или зле. Няма значение какво чувствам, а зная моята позиция в Христос, че стоя с Него в небесни места. Ако да бъдеш в Христа, предоставя такива невероятни благословения, как можем да знаем, че сме наистина в Христос. Има много доказателство за това, че си в Христа. Но аз искам да ви дам три ясни доказателства от Писанията, които показват дали сте в Христос. Обърнете внимание, тези доказателства са зависими от първото ти покаяние за грехове, изоставяне на всяко нечестие, оплуваването в Христос за вечно спасение и позволяването да те пресели от тъмнината в царството на светлината. Първо, ти си в Христос, ако си в постоянен процес на обновяване. Тези, които са в Христа, не почиват върху еднократно преживяване на обръщане. По-скоро те непрестанно викат за промяна и обновление чрез Святия Дух. Тяхната ежедневна молитва е Господи, изкарай да от мен всичко, което не ти харесва. Очисти ме и ме преобрази в образа на Твоя син. Зато и ако някой е в Христа, то е ново създание. Вехтото премина, ето всичко стана ново. 2 Коринтени 5.17 Не чрез праведни дела, които ние сме сторили, но по своята милост, чрез окъпването си, рече новорождението и обновляването на Святия Дух, когато изля обилно върху нас чрез Исуса Христа, нашия Спасител. Тит 3.5. Новорождение тук означава правене на ново или съживяване на нещо и правенето му на ново. Павел казва, святият Дух действа във вас, давайки ви преобразяване. Виждате ли, Христос има святият Дух без мяра. И понеже сме част от тялото му, Неговият Дух се излива върху всички нас, всяка става и част. Така че, когато сме в Христос, ние сме подхранвани от Неговия Дух, преобразявани в образа на самия Христос. Второ. Ти си в Христос, ако ръководиш своя живот според писанията. Ти почиташ ли? Боиш ли се от Божието Слово? Заставаш ли дневно пред огледалото на писанието, за да бъдеш променен от Него? Но ако някой пази Словото му, неговата любов към Бога е наистина съвършена. По това знаем, че сме в Него. 1 Иоанн 2.5. Библията е ясна. Знаем, че сме в Христос, ако обичаме да се подчиняваме на Словото му. По този начин също и Божията любов се усъвършенства в нас. Павел писа на Солнците. Молете се за нас да напредва бърже Господното Слово и да се прославя както у вас. Второ Солунци 3.1 Фразата да напредва бърже означава не среща никаква съпротива във вас. Павел казваше, когато четеш или слушаш Словото, почитай го и го направи правилото на своя живот. Нека то те управлява. Християните често цитират този стих и ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Йоан 8.32 Но това обещание следва предния стих. Ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици. Стих 31 Фразата «Ако пребъдвате в моето учение» означава «Ако живеете и пазите моите заповеди». С други думи, когато сте в мен, аз ще откривам истината си на вас. Но няма да го направя, ако не възнамерявате да живеете според нея. Ще познаете истината само след като сте се посветили да и се подчините. Трето. Ти си в Христос, ако вярата ти е смесена с любов. Писанието казва, че ако нямаш любов, безусловна любов, ти не можеш да бъдеш в Христос, и ако имам пророческа дарба и знае всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вярата и що поне да премествам, а любов нямам, нищо не съм. Първо 13, 13.2 Нищо на гръцки означава аз съм нищо сега, нито пък някога ще бъда нещо. С други думи, без безусловната любов към всички аз съм никой и винаги ще бъда никой. Ти може да си надарен проповедник или мощен евангелизатор, може да изцеляваш другите със своята вяра, може да преместваш планини с една дума, може да получаваш Божието Слово с сила и помазание, но ако нямаш любов за другите, ти си нищо. Ако любим един други го, Бог прибъдва в нас и любовта към Него е съвършена в нас. По това познаваме, че прибъдваме в Него и Той в нас, дето ни е дал от духа Си. 1 Йоан 4, 12, 13. Павел изборява списък от плодове на любов, но аз искам да се спра само върху един от тях. Ако притежаваш този плод, тогава имаш най-голямото доказателство, че Христос прибъдва в теб. То е просто това. Любовта не се раздразня. 1 Коринтини 13, 4, 5 Гръцката дума за раздразня е параксумо. Нейният корен означава груп или бърз или внезапен. Но има едно и допълнително значение на близък. заедно тези значения стават много описателни. Да се раздразнеш означава да се досаш толкова, че да загубиш контрол, изговаряйки груби думи, да имаш избухлив характер и да го насочиш целия срещу някой, който ти е близък. Накратко, Библията казва: Ако си в Христос, обичайки безусловно, няма да си вече раздразняван. И най-големите ти изпити ще дойдат от най-близките ти – твой съпруг или съпруга, твоите деца, твоите приятели. Питам – бързо ли се ядосваш? Колко лесно избухва характера ти? Ако си в Христа, когато си ядосан, в теб ще се издигне един глас, който ще вика – Господи, помогни ми, Святе Душе, усмири ме. Само няколко дни преди да напиша това послание, аз трябваше да практикувам това, което проповядвам. Жена ми Гуен ми каза нещо, което неволно сякаш натисна бутон вътре в мен. Тя нямаше в предвид това като обида, но аз го приех така и това ме възпламени. Аз бързо се ядосах и изведнъж от моята уста изригна поток от гневни думи, ядовити и гневни, само обиди. Гуен се опита да се извини за нещо, което дори не беше сторила, но аз се обърна гръб и отидох в кабинета си. Стоях цял час на тъмно, плаквайки се на Господа. Боже, тя ме удари там, където съм чувствителен. И боли. Трябваше да отговоря. Но когато се опитах да се моля, небесата бяха като метал. Следващата сутрин, когато взех библията си за ежедневното ми изучаване, странетите се отвориха на първо коринтене. И очите ми попаднаха на този стих. Любовта не се раздразне. В същия стих. Изведнъж аз се озовах пред огледалото на Божието Слово и видях лицето на един проповедник, който лесно се раздразня. Сърцето ми беше ожирено и аз извиках, о Господи, това съм аз. Боже, прости ми. Веднага се обадих на Гоен да дойде в офиса ми. Когато тя влезе, малко озадачена, можах само да й покажа пасажа и да й кажа, скъпа, прочети това. Това описва мен, нали? Аз твърде лесно се раздразням. Гуен, моля те, прости ми. Възлюбени, аз знам, че съм в Христа, защото първо аз искам да бъда променен обновен, преобразен в Христовия образ чрез Святия Дух. И второ, знам, че съм в Христа, защото треперя от Словото Му. И накрая, знам, че съм в Христа, защото к'от да обичам безусловно човека, който ми е най-близък. Имаш ли тези три доказателства в своето сърце? Имаш ли глад да бъдеш обновен, чрез Святия Дух, да бъдеш преобразен в образа на Христос? Божието Слово, твоето ежедневен хляб ли е, самата същност на Твоя живот ли е? Имаш ли любов, безусловна любов за всички хора особено за тези, които са ти най-близки? Скъпи светие, не можеш да си завършен, но ако си в Христа, тогава непрестанно ще се стремиш към тези резултати в живота си, чрез силата на Святия Дух. И чрез вяра ти може да дойдеш при Отец, да си напълно прият, без значение с какво се бориш, поради Христос в теб. Време е да се възрадваш поради благословената си позиция в Христа. Ти си възлюбеното дете на Небесния Отец, Неговият годен служител, който завинаги е преобразен в образа на Неговия Син. Защото Христос е в теб.